един съвет. Когато се нанася материал в началото, винаги малмашката трябва да е, примерно ако кажем, че тук сме на 90 градуса, значи затваряме горе-долу при, не знам това дали е 15 градуса. Горе. Здравейте! Това са инструментите, които използвам за шпакловка на, в случая, тази стаечка тук. Имаме мансардно помещение тип скосен таван, и в случая използвам два модела маламашки. Единият е за правите ъгли, другия е за кривите. В случая, ето, дам пример. Тази малката мистрийка, реално малко правя DIY идеята. Когато трябва да правя тук отворения ъгъл, това ни е повече от 90 градуса, и в случая мене ми трябва малко да я разширя. И така фащам с ръцете и я разширявам, докато получа този ъгъл тук. И с нея фактически правя вътрешния ъгъл. Тук вече затваряме ъгъла, идва по-малко от 90 и трябва да я стесна. В случая хващаме малко и я натискам, за да мога да направя същия ъгъл, за да мога да изтегля. Това в момента е първа ръка. Съм го шпаклувал с гипсово лепило. Препоръчвам да се прави с материал, който си се дава специално за фуги. Аз мога да си го позволя и имам предвид като шпаклуване, и за това го направих с гипсово лепило. Фактически с лепилото, което лепих гипс картона, с него си правя и фугите. Но при него има едни малки камънчета, такива, много малки ситни, които драскат и е неприятно. Но затова препоръчвам да се прави с материал, който се изисква за фугите. Аз в моя случай съм го направил по този начин. Финосах го, да. Едно време се базикахме, че мога да шпаклувам и с чакъл. Неприятно е, но стана. Има такива неща, където се изисква да се правят, така че ви предлагам да използвате това, което се дава като материал за фуги. Така, да се върнем тук на сергийката. Тази голямата мистрия я използвам за 90 градуса, където имам. Ето там горе са 90 градуса и вече тя си пасва точно на самия ъгъл. Това с ъглите, предполагам, на някой от вас може да се случи, ако правите мансардно. И така малко по-трудно е, но пък не е невъзможно. С тази малката мистрийка може да се направи. Предполагам и с тази може, само че аз не искам да си я кълча и да я правя. В смисъл, тя ми е супер за 90, с по-голями крила е. Ето така, и изобщо не я пречупвам да ми е, да изменям ъглите. Докато тази малката, с нея мога да си играя и така. Другото нещо е маламашка. Това е маламашка. Всичко ми е неръждавейка. Това е много важен момент, да използвате неръждавейка. И ето тук, аз като я купих, тя беше с прави ъгли. Така че препоръчвам с флекс с диск с шкурка. Леко е така, хоп, да се запилат ъгълчетата. Защото това принцип някой път може да ви задира, когато шпаклувате.
по този начин, като изпилите ръбчетата на маламашката, реално става по-готино и по-лесно. Другото нещо е, ето този инструмент, също тази мистрия е много удобна за когато работиме и шпаклуваме гли. Ето примерно, ето като вкараме ето тук в ъгъла, ето. Ако е скосената мистрия, няма да е удобно. Затова тези мистрийки, които са така отрязани, те са специално за шпакловка. И са супер удобни. Ето, примерно, хващаме от тук, хоп, изтегляме и правиме нещата супер. Другото нещо също са много удобни примерно за обръщане на прозорец. Слагаме материала и после изтегляме така от тук надолу и се случват. В смисъл, може да се използва самата мистрия за шпаклуване. Това е другата готина част. Какво има на сергията друго? Тази мистрия, тя е за външни ъгли, не е за вътрешни. Реално, тя се използва за ето тази част на когато има ръбове. Обаче те вече ръбове се слагат и алуминиеви ръбове, пластмасови и всякакви ръбове, така че това нещо предполагам, не знам къде може да се използва. Може да пишеш долу в коментара къде може да се използва. Аз поне не виждам къде. Евентуално нещо външно някъде да се направи така, да е право, някъде с мастар, когато се работи, няма ъгли и така, в смисъл, това е мистрийка за външно. Ето е системата, която купих. Реално това е нож за шпаклуване на Deva More компанията. Не правя реклама, просто купих го това нещо от Practiker и защото не бях шпаклувал с тази система с валяка и реших да си направя експеримент. Наистина съм супер впечатлен. Нали, то когато ги има човек уменията, той е като колелото. Аз не бях шпаклувал много години. Имам предвид така нали, количество. Аз тук в моята къща горе-долу около 500 квадрата ми се наложи да шпаклувам и шпаклувам в момента. И с ножа и с валяка направо се случват чудеса. И само че в следващото видео ще обясня в детайли, ще покажа двата вида нож, ще покажа валяка, ето и стойката, която се закача ето така на самия нож. Тя пък тук има два отвора, които се закачат пък на самата дръжка, на кондарчето. Ние им викаме кондари, едно време им казвахме. И дръжката реално ти може да си я регулираш дължината. Така че това в следващото видео ще покажа. Самите инструменти, повече детайлно. Сега да се върнем тук на това, което правя. Реално аз използвам тази лента. И за това шпаклувам и с гипсовото лепило, за да стане по-здраво. Обаче това нещо тук в България не съм го ползвал. В Ирландия, защото там живееме от 18 години с жена ми и съм го правил това в Ирландия, доста съм използвал такава хартиена лента, само че тя е с едни дупчици тук и на средата има опция да се сгъне. Така че може би аз съм купил грешната хартиена лента и очаквах поне да е такава, а не е ефтина. И затова минах на вариант с тази мрежа и с гипсовото лепило да шпаклувам в ъглите, където съм сложил тази мрежа. Това нещо
го препоръчвам, когато шпаклувате с мрежа, с такава хартиена лента, примерно да си скроите, ето горе-долу това е 2 метра. 2 метра имате тук, 2 метра, 2 метра. На всяка фуга предварително да си нарежете хартиената лента и след като си скорите почти всичките фуги, да я натопите в вода, да се кисне. И фактически докато работите, всичките тези ленти да са в кофа с вода. И след като примерно се скиснат там 10 на минути и започвате да си бачкате и примерно с пръстите така махате водата и лентата трябва да е мокра преди да се сложи. Тествано и с суха лента не препоръчвам да се слага, когато шпаклувате и слагате на фуги. Сега може тук да има дискусии, може да не сте съгласни, но това е моето мнение и съвет да използвате хартиена лента винаги мокра, да е накисната и след това я изцеждате с пръстите и си я слагате. Първо слагате първи слой на стената, след това слагате лентата и отгоре минавате с втори слой тъничко. Така че това са общо взето нещата. Това е шпакла, някои казват шпатула, мистрия, маламашка. Това са ъглови мистрии, ето ги тук, и лентите. Горе-долу, това нали говорим сега за хоби майстори, които искате да си направите нещо в къщи и да спестите. Да спестите някой лев. А като цяло, ето това скеле, то е на 4 нива и съм си го купил може преди повече от 30 години от Франция. Вече ги няма този модел скелета, много е компактно и то е тип панелка. Значи панелките, примерно те са 2,40 като стандарт и старите кооперации са около 4 метра. Значи средно да си висок 160-180, като сложиш ето тук талпичките, реално ти фащаш някъде около 4 метра височина. Те са по 3 нещо бяха кооперациите, имам спомен. Така че това ми е един спомен от горбета ми във Франция, от тогава си го купих. Какво друго да се сета? Примерно, сега ще дам още един съвет. Когато се нанася материал в началото, винаги малмашката трябва да е, примерно ако кажем, че тук сме на 90 градуса, значи затваряме горе-долу при, не знам това дали е 15 градуса. Горе-долу трябва да нанасяме материала, когато е така. Примерно 15, даже значи 45 е тук. 45, ако е така, значи 10-15 градуса, нещо такова. Когато нанасяте материал с малмашката на първа ръка. Ето така, максимално. Никога не слагайте материала и така да теглите. Никога, защото реално нищо няма да направите, само ще нараните мястото, където шпаклувате. Винаги трябва малмашката да е прилепнала максимално. Разбира се, да не ви забие, а леко е така да е отворена. И вече се слага материал и се продължава да се шпаклува. След като се шпаклува първа ръка, вече по този начин, леко може да се дигне на втора ръка, когато финосваме. Нали? Примерно да се направи да не е на 15, леко е така примерно на 25 градуса и вече финосваме.
Ето така. Забравяте за този момент така да шпаклувате. Така е примерно, ако нещо искате да оберете някакъв материал от някъде нещо. Но винаги затваряме на 15, 10-15 и гладиме на така на 15-20 примерно. Се глади. Това нещо е много важно в шпакловката да се знае. Градусите на самото шпакловане. И това е за сега от това видео. До скоро!